Здравейте, аз съм Илия. Някои хора казват, че съм от Русия, други казват, че съм от Родозем. Аз самия не знам откъде съм, но може да ме приемете откъдето искате. На 32 години съм, работил съм в какви ли не държави, какви ли не професии, какво ли не. Но мисля, че най-накрая открих своето място. А това е точно тук, в Екс. Всяко ново начало е изпълнено с трудности и с много бариери за чупене. Аз успях да щупя своите бариери и успехите дойдоха много бързо след това. Чул съм се страхотно и удовлетворен от работата, която свършвам през деня. И сбъднатите мечти на хората, с които работя. Не спирайте да търсите, а що ме гледате, значи вече сте на правилното място.